До сега сигурно ти направи впечатление, че произнасям SQL по два начина. SQL или SQL. Може би дори и ти се дразниш, че използвам едното или другото произношение и може би имаш добра причина да вярваш, че любимото ти произношение е правилното. Какъв тогава е проблемът? Е, SQL е създаден от IBM в началото на 70-те. Първата версия е била наречена SQL и е означавала Структуриран английски язик за запитвания. Този акроним, SQL, е бил по-късно сменен с SQL, защото SQL било запазена марка на самолетна компания, а компаниите въобще не обичат да се заместват в съдебни процеси. В днешни дни много от нас произнасят SQL като SQL, защото е по-кратко и имаме исторически причини да твърдим, че е правилното произношение. Въпреки това, когато анкетирах разработчици от целия свят, открих, че много от тях използват SQL на своя език, като например SQL на испански. Понеже нашите клипове биват превеждани, реших, че ще е по-лесно за преводачите да напаснат темпото на клиповете, ако го произнасям по дългия начин. Но по принцип съм свикнал да използвам SQL, така че ще чуваш и двете. Сега знаеш, че и SQL и SQL са верни и сигурно ще чуваш и двете от сега нататък. Светът е бъркотия, но поне имаш начин да структурираш заявките си за него. Нали? Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.